в успеха на нашата страна. За съжаление, това не е нещо, което медиите, върху което медиите акцентират, и хората им се струва, че нещата са зле в нашата страна. Елица Стоилова за 105.6 новините. Сега съм Евелина Павлова. Това е 105.6. Радио Европа. Новините сега. Защо да добавяме чаша вода към сутрешното си кафе? Чуйте от новините сега 105.6. Аз съм Елена Роздърк. Водата има ключова роля за възстановяването на водния баланс в организма. Това е особено важно сутрин, тъй като по време на сън тялото губи енергия и течности през дихателната, сетивната и отделителната система. Ето защо специалистите по здравословно хранене препоръчват да изпием чаша, две, вода, непосредствено след ставане от леглото, за да се събудим освежим и заредим с енергия за целия ден. Чаша вода сутрин на гладно е най-добрият начин.